Днес официално бяха открити кортовете на Интерхотел Сандански, 5 на брой, но с уникално покритие, каквото е рядко за България като цяло и за Европа. Затова и градоначалника на Сандански Антон Тотев уважи събитието, тъй като има и по-специални отношения с Интерхотела от преди години. Но наистина турнира за купата на Интерхотел, който започна с победи на българки тази седмица, но ще мине само с холандски финал утре. С започнания днес Медиа Мастър, който за трета поредна година се провежда в Сандански, тези кортове доказаха, че могат да бъдат използвани и за много по-полезни неща в Югозапада, както си пожела и директора на хотела Николай Томов, който е шеф на организационния комитет на двата турнира. А освен Антон Тотев, който е кмет на Сандански, на проявата присъстваха и председателя на Българска федерация по тенис Стефан Цветков, капитан на нашия национален отбор за Купа Дейвис Орлин Станойчев, а също така и представител на Държавната агенция за младежта и спорта, които си пожелаха от следващата година на тези кортове да се готвят и все повече националните отбори, които могат да използват климата на Сандански в подходящите за това месеци. Колкото да приключващи утре турнир за купата на Интерхотел Сандански с награден фонд 10 000 щатски долара, финал ще бъде изцяло холандски, след като днес двете холандки победиха Елена Богдан, европейска шампионка за девойки до 18 години, и последната останала българка Далия Зафирова. Така закономерно холандски финал при жените и много емоции в Медиа Мастърса, който привлече отново куп известни имена, като Крум Савов, като Сашо Йовков, като Ивайло Гаврилов и още доста журналисти, които ще се пробват в тенис турнира, който продължава днес и утре.